Какво става, хора? Аз съм Максъп и това е How To, епизод 2, в който в този епизод ще ви покажа как да конвентирате с Camtasia Studio. Първо трябва да се изтеглите. Това аз го направих от Замунда. Тя идва с Кейген. Сваляте се заедно с Кейгена. А който не знае как работи Кейген, стартирате го. Там ви изписва един код. Този код го копирате и го поставяте там, където Camtasia го изисква. След това, когато вече влезете в Camtasia, виждате тук един прозорец, в който ще ви показват вашите клипове. Тук първо натискате Import Media, аз ще ползвам How To епизод 1. Той ви идва тук, след това го предърпвате до тук. Само ще махна единия. Ако искате да го премахнете, това става лесно с Remove в Timeline. И вече е готово за запускане, за конвертиране. Натискате Produce and Share, тук дали искате да е блок, CD, DVD вече е готово, HD, iPad, iPhone, iPod, Web и тук дали искате направо да ви, след като ви го конвертира, направо да ви го качи в YouTube. Аз лично го конвертира в DVD, натискате напред, избирате си как да ви се казва епизода или клипа, къде да се съхранява, дали искате да има друга папка, да го направя в собствена папка. Тук резултатите след конвертирането и тук видеото ще се пусне след конвертирането. След натискането на край почва да ви се рендва клипа. Това зависи, на HD става по-бавно, за другите става по-бързо, но все пак HD е по-добро от другите. Надявам се да съм ви бил полезен, ако е така, абонирайте за мен, харесайте клипа и до скоро!